Здравейте, решихме да направим това видео, защото намираме се на третия ден от примирието, така наречено, между Иран и САЩ, което всъщност не е много ясно. Примирие ли е, продължава ли войната, очевидно Израел продължава да атакува Ливан. И затова си задаваме въпроса, свърши ли войната? Тук с мен аз съм Георги Христов, с мен е Чавдар Найденов. И Чавдар, какво мислиш по този въпрос? Значи, дали е война изобщо, дали може да свърши нещо, което не е почвало, дали сега точно трябва да свърши. Ние обикновено мислим с образи и главният образ на завършващата война е подписването на капитулация. Само, че кои ще подписват в случая? Дори ако се разходим в сферата на фантазиите, ще стигнем до това, че че Америка трябва да подпише или че приема, или че самата тя капитулира. Но тя е недоговороспособна по принцип. Тя го е доказала в последните големи епизоди от последните 10 години. Да не говорим за своя генезис. Тя е израснала в постоянни мирни споразумения с индианци, които са само прелюдия за избиването им. Около 356 племена имало, с които е сключила договори. Добре, много хора казаха, Доналд Тръмп капитулира, Иран победи. Това е най-голямата стратегическа загуба в историята на САЩ и така нататък. Всякакви такива Това е просто борба с идейни фантоми. Повод да се изтъкне моралното превъзходство или технически някакви предимства на една от двете страни и хората си играят като с карти с тия неща. Ти какво мислиш? Аз мисля, че да. Доналд Тръмп загуби специално тази битка. Сега дали са загубили войната, още не може да се каже, защото както виждаме, Нетаняху няма никакво намерение да спира войната. Това, което направи в Бейрут и продължава да прави в Ливан, е абсолютно скандално. Сега ще видим. Чува се, че чух мнение, че това го прави една последна ескалация и сега от тук нататък вече ще преговаря за мир с ливанците, но къде се развият нещата не е много ясно. Сега очевидно Иран не загуби, поне. Дали спечели? Значи те показаха достатъчно ясно, че имат една максимална програма, когато започнаха нападението. Нападението е наистина формално начало на война. Ако би искал Иран, би могъл да обяви официално. Ние сме нападнати и се намираме в състояние на война и да се обърне към Съвета за сигурност, да поиска помощ, да й бъде отказано и така нататък. Благодарение на ветото на САЩ. Те поискаха, те се обърнаха към ООН. Да, би могъл да мине през всичките тия процедури и съответно да се получи така, че да се намира в състояние на война, а Америка, както винаги, да не се намира, защото тя не е от Втората световна война, не е обявявала война. Тогава е гласувал Конгрес. Да. Въпросът е такъв, че имаше програма Максимум. Смятаха бързо и лесно да сменят режима, като живееха или поне пропагандираха, до някъде сами си вярваха на представата, че това е една тежка диктатура, която почива на волята на един върховен аятолах,
И като го който отстраниш... репресира всички и като го убиеме, те ще скочат, ще плеснат. Да, нали, което смешно е да мислиме, че сериозни аналитици, които измислят различни планове, си вярват на този пропаганден шаблон. Те същия пропаганден шаблон и за Мадуро бяха приложили. Да. Въпреки, че е демократично избран човек и въпреки това, че се оказа, че те всъщност не могат да управляват Венецуела и отстъпиха на режима на същия Мадуро тази работа, само че го принудиха да им изпълнява част от исканията. Да, Делси Родригес се превърнаха в колониален губернатор. Във всеки случай на това се очертава, защото стъпка по стъпка те все повече ще поставят условия и ще накарат този режим да интернализира колониалния си статус. Нали? Но за сега те показаха, че реално не се е крепял, не е висял върху волята на страшния Мадуро, нали, този режим, нищо подобно. Не рухна. Нали? Същото и с Иран. Нали? То в Иран се оказа, че е още по-сериозна ситуацията, защото се оказа, че нали, цялата тая диаспора, която я слушаме и постоянно ни я представят по телевизиите, която живее извън Иран, се оказа, че те са, не знам, могат ли да съберат дори 1 милион души, при положение, че това е 90 милионна страна, това е 1% от населението. Дори да са 1 милион, а то няма никакви данни, че са толкова. Няма и то голяма част от тази диаспора всъщност мълчи. Нали, значи имаш... Не, защото те ни я представят диаспората, нали, като един вид. Това са гласовете на иранците, вътре в страната е същото, обаче понеже заради цензурата вие не може да ги чуете. И ние същото сега ви както представяме... с Венецуела. Както с Венецуела, също както с Куба, с каквото вземеш. Има част от нали, бившите управляваща класа, които са избягали. Ако е по-назад във времето, тогава се правят организации на техните наследници. Ако са по-пресни, тогава на самите избягали такива. И сега по-специално между тези най-гласовити, които най-лесно са се организирали, на преден план стоят наследниците на САВАК, нали, на терористичната организация на шахския режим, нали, който беше зловещ, беше прословут по целия свят със своите отвличания, изтезания и така. Да, това са неговите служби. Нали, тези хора бяха които всъщност стават причина за тая революция 79-та, защото на хората просто им е писнало. Те са мъчили да крепят режима при положение, че шахския режим се е осъзнавал като наложен отвън, като форма на колониализъм, а както видяхме и сега, персийците са много горд народ. Те имат традицията да бъдат империя и да не бъдат завладявани никога в миналото. Нали? И те са успяли да отблъснат британците, след това и опитите на съветите да вземат северната част, нали, там където са азерите и така нататък. И никога всъщност не са били завоювани. Никога не са преживяли колониализъм. Да. Нали? Съответно не са и унизени и са готови да се бият до край. Нали? И са били сега нали, направена една нежно-кървава революция през 53-та година, да. нали, когато е свален демократично избрания премиер и такава. Но те никога не са чувствали тази... И инсталиран шаха от Запада. Никога не са чувствали тази власт като своя. Да. Нали? Добре, така. Мислиш ли, че... И съответно тези хора, те са скарани със собствения си народ, те имат друг наратив, друг семейен разказ, нали, друг набор от факти, които смятат за важни и пълно отрицание на тези, които стандартно се знаят за самия Иран. Нали? И
уповаваш на техното мнение, смешно. Нали? То същото беше, когато почнаха нападението срещу Ирак, срещу съседен Ирак. И тогава извадиха различни емигранти, Те това го правят на всяка. изгонени от нали, противници на Садам Хюсейн. Само, че там картинката е по-различна, разбира се. Нали, самия Садам беше колаборант до последния момент, когато посегна на Кувейт. Нали. Добре, въпросът е за програмата Минимум. Аз казах, че програмата Максимум не са си я постигнали. Тя беше такава доста свръхоптимистична. Те се подлъгаха по... Значи с един удар ти да си получиш не само страната, управлението на страната. Да я хвърлиш в някакъв смут и след това ти да наредиш пионките, които ще управляват. И Тръмп стигна до там да се оплаква, че ние сме толкова силни, че такова. Покосихме целият горен слой и включително нашите агенти. Сега няма кого да поставяме. Нали? Той 2-3 пъти се оплака по този начин. Нали? Но програмата Минимум каква е? Програмата Минимум е да се изведе от играта Иран. Там да се осигури траен, перманентен хаос в този район. Защото това е ключово звено на един пояс, един път и на коридора Север-Юг, нали, от Русия към Индия, което вече е една стъпка. Има още много стъпки, в които постепенно ще бъдат изолирани и Китай, и Русия. Най-напред като възможности за развитие, след това ще се довърши пояса около тях. Не пояса, как се казва, санитарната зона около тях. Те ще бъдат обкръжени от един венец от огнища, венец от враждебни държави. От конфликти, просто от живи конфликти, където или има жарава, или пламти с пълна сила. И това е записано в техните публично публикувани планове на техните think-танкове, като Brookings Institution, като RAND. Нали? Но никой не ги чете. Добре, ама за да се случи това нещо, това означава, че сега в Исламабад няма да има преговори. Или ако имаше с някаква пародия на преговори, и те ще си продължат този конфликт. Значи, само защото са такива герои иранците, толкова жертвоготовни, те изобщо отиват да преговарят. То се знае, нали, човек, който преговаря с Америка и то в Близкия изток, той може да си пише завещанието преди да тръгне. Нали, той автоматично бива нарочен за бъдещ атентат. Нали, трябва ли да изборяваме? То само Сиран 2 пъти в последната година го видяхме. Който изобщо е преговарял, такова неговото семейство се е пустил с него. Нали, така, значи това означава, че войната продължава де-факто и че Америка няма да ги остави на мира. Обаче има ли от тук нататък полезен ход Америка? Защото те сега... програмата Минимум... Ормуз остава затворен. Те свършиха им интерсепторите, свършили са им и томахоците, се оказа. Откъде знаем това? Това са им официално почнаха да си го признават. Какво като са официално? Как казал, че те официално не лъжат никога? И че те си казват... Коя армия си казва всички амуниции, с които разполага? Това също много се очудвам, че така наивно слушат се хората взаимно и се почват да си повтарят, включително и противници на Америка или на всякакви заподозиращия и така нататък.
И то се превръща в общоприятна истина, че ние знаем колко интерсептори имат. Това го казват хора, които са хора като Лаури Уилкърсън, примерно, който все пак е наясно с нещата. Това са предположения, нали? Нормално е. Бивши военни, хора, които са там, имат Хубаво. достатъчно контакти в... Значи какво? Първо... Не е гаранция, че е истина, защото ние не сме вътре и не знаеме, но много хора това казват. Даже последното, което едно интервю на Уилкърсън с нощи, той каза, че са ми свършили на самолетите някакъв тип ракети, които аз не знам какви са точно, но такива, които като прихващачи за самолети. И това е било всъщност причината този F-15 да бъде оцелен, защото той не е имал защитни такива ракети. Това е неговата теза. Сега дали е вярна, ние няма как да знаем, но... Предположение някакво. Значи, тази операция, която сега ни беше представена като спасяването на вредни края, типичен случай, нали, на американската правдивост. Най-напред узнахме, че е паднал някакъв самолет и нали, че двама пилоти са се как се казваше, изхвърлили, са се катапултирали. Малко по-късно, часове по-късно, че единият е спасен, нали, прибран е. И след това, след още часове, се оказва, че нали, върви издирване. Това те ни го казват, сякаш иранците не слушат. Да. Нали, те не се интересуват от информация. Нали. И така нататък. И едва след като изплю камъчето Тръмп, за да покаже колко големи усилия са положили, едва когато каза, че са участвали 130 самолета в цялата тази операция, т.е. летящи средства. Което е невероятно за спасителна мисия. Това няма. Той казва, дори подметна, казва, ние повече авиационни средства нямахме в този район. И всички. Тоест цялата им армада се занимава с това. Било да издирва, било да отлича вниманието, било да спасяват спасителите, които са закъсали и така нататък. И казва, нали, за да изтъкне себе си, добави това, че ние през цялото време следяхме какво става с върховния. Което само да вметна, което нали, това признание всъщност накара много хора да кажат вие значи сте правили диверсия там, за да правите операция да взимате урана. Какво друго може да правят? И след като стигнаха до подробностите, се оказа, че всъщност не е това мястото, ами било много близо до знаменития вече нали, Исфахан, нали, където има изследователски център и че те са закиснали там с два големи транспортни самолета, с два големи бойни хеликоптера и 4 по-малки бойни хеликоптера и не знам какво още, на някакво селско-стопанско летище, което по една чиста случайност се намира отвъд билото на една планина, като минеш билото, от другата страна се намира изследователския център. Някъде на, не знам, 10 на километра или нещо такова. Много достъпно разстояние. Но това се разбира накрая. Да, това се разбира после. Значи умеят да поднесат нещата. Но между другото имаше дали Дан Кейн или някой друг от генералите коментира по едно време, което тотално опровергава тезата как всички ги чакат там с хляб и сол. Дан Кейн, когато каза, че и ние отидохме там и всичките иранци, които имаха оръжие, почнаха да стрелят по нас. Нека с ръчно оръжие, с подръчно. И пуснаха клипове, как то просто минава някакъв самолет и първо в един ъгъл започват да пуцат, след другия ъгъл почват да пуцат. Това ли е тиранизирания народ, нали, който се е снишил, който
който копне американците да дойдат да го бомбардират, за да го освободят. Да, както, Това беше национален спорт. както BBC ги хванаха, нали? Ги хванаха, че всъщност си изобретяват. Уж били намерили някакъв иранец в Техеран, който бил казал, че дори да хвърлят атомна бомба, то ще си струва, защото ще ни освободят от тиранията и някакви такива. Се оказа, че това са абсолютно фалшиви цитати. Да, това е много... И си смениха, и си промениха статията на сайта, защото... Но това е много зловещ оборот, защото така, както се казва, от дума на дума, от приказка на приказка и забременя. Нали, не случайно пускат в оборот темата за ядреното оръжие. Защото... Въпросът е дали ще... Аз, примерно, Израел нямам съмнение, че ще посмеят. Ако се стигна там, ще посмеят. Въпросът е американците дали ще си го позволят на себе си и на Израел. Те ще използват Израел. И точно тук е, нали, другото голямо недоразумение. Значи, програмата минимум са постигнали. От тук нататък това ще бъде тежко огнище. Много лошо огнище. В което хората със собствени средства ще се бият помежду си. Нали? Израел, Иран, страните от залива и така нататък. Аз не виждам те страните от залива. Корабоплаването няма да тръгне нормално там. Това за корабоплаването е ясно. Може би на 1/3 най-много да се процеща. Корабоплаването няма шанс. Но това означава, че защото Иран изключително лесно може да ги унищожи. Тия, значи от Кувейт до ОАЕ и 4-те, и Бахрейн, Катар и ОАЕ. Да, и той просто ще им удари заводите за обезсоляване на вода, ще им удари рафинериите и край. Те нямат друго. Значи, какво им пречи, какво губят щатите, като стрелят? Нали, казваш, добре, свършили им томахавките или са тръгнали на свършени. Според темповете на производство на томахавки ще ги думкат в различните обекти на инфраструктурата, на енергоснабдяването, на военните заводи и така. Може би могат да го променят това, но в момента, доколкото знам, капацитета е на около 100 на година. Защото тия ракети не се произвеждат лесно и са много скъпи. Преди като... Знам, значи... Помниш ли в първия мандат на Тръмп, той прати един кораб до бреговете на Сирия и изстреля оттам колко бяха томахавци. Много бяха. 70 и нещо. Да. И после излезнаха данни, че акциите на Raytheon, които са производителя, са покачили с не знам колко вече. И че една ракета, Raytheon продава на американското правителство за $90 милиона. Колко струва наистина, няма как да знаем. Просто предупреждавам срещу този глупав оптимизъм, само защото няколко рунда са спечелени от Иран. Защото от поражение на поражение накрая се окаже, че Америка е победила света. От поражение на поражение, и така. Защото е много хубаво такова поражение, при което ти оставяш след себе си пълна нестабилност, която се само поддържа в течение на 20 години на такова ключово място. След като си успял да подпалиш и малко по-нагоре Украйна и си изолирал Европа от Русия и Европа от Китай, защото там минаваше железопътния транспорт между тези две огромни икономически зони. Това са все такива ни поражения. Значи те какво? Изложиха се и в Украйна и там не им провървя. Нали така? Аз искам все такива поражения да би се случват. Нали? Защото те са, в крайна сметка са в тяхна полза. Или това, нали, че те не успяха реално да сменят режима в Венецуела. Аз искам, ако аз съм империалист, аз искам по такъв начин да падна и да загубя. Не, Венецуела си абсолютна победа за тях. То там няма какво да...
Просто ти казвам, с тия програми минимуми. Те в момента са им вързани ръцете на венецуелците. Ние ги отчитаме като поражение по мерката на техните надежди и очаквания. Ситуацията в Иран не е, поне до момента, нали, изобщо няма нищо общо с тази в Венецуела. И те казвам, те ще има много още да се думкам там с Израел. Нали, реално е утопия това, че те могат да изключат присъствието на американски войници и американско оръжие. Нали, какво удариха радарите, което беше сериозен успех. Добре, американци ще докарат други радари. Няма ли достатъчно били много специални, значи по-бавно ще ги докарат новите. Виж, че се наложи от Южна Корея да взимат. По-бавно ще ги докарат. Това е. Голяма работа. На тях, някоя ракета да е паднала в Америка. Америка не е паднала. Тогава какво? Нали, сега друг е въпросът как се е стигнало до това състояние нали, на реална мултиполярност, при което страшно много страни вече са много близки по въоръжение до Америка. Едно време това беше невъзможно. Едно време битките бяха между виетнамци в джунглата и прилитащи отгоре самолети и такава. Откъде ще ги докарат? Те ако... Сега... Йемен... Сега се показа, нали, с квадрокоптери, нали, с умни ракети. Всичките тия са умни и прецизни ракети. Нали? Че се получава малко егалитаризъм във войната, нали? Изравняване на възможностите, поне... Демократизация на войната. Да, ефектът е като от калашника. Нали? Калашника знаем, че е символ на революцията и на националното освобождение. Сега тези ракети на Иран стават подобен символ, защото нали, не са техен монопол. Яменците също показаха уж някакви такива камилари, а всъщност имат висшисти, техничари, които още преди 2 години доказаха, че могат такова съвсем прецизно да удрят корабите. Не са вчерашни. Нали, това се промени. Обаче пак казвам, колко ракети са паднали в Америка? Нямаш никаква... Нямаш симетрия. Нямаш симетрия. Те могат да тормозят когото си искат от тях. Въпросът е колко дълго могат да го правят и на каква цена. Нали, просто няма ли да дойде момент, в който всичките тия мюсюлмански държави там, поради невъзможност, нали, да се справят с Америка, ще се обърнат си срещу Израел. И ще трябва ние, европейците, сега да им се молим, моля ви се, не убивайте Израел. Точно това е голямата история, че само американците и може би англичаните осъзнават нали, кое е битка и кое е война. Това, което света и пропагандата, включително и американската, нарича война, не е война, това е битка. Това е сблъсък, епизодичен сблъсък в голямата война на Америка срещу многополярността. И най-вече срещу Китай. Защото дори хора като това MBS там и уния деца по-нисък ранг, те вече осъзнават, че приятелството с Америка им носи негативи. Не просто негативи, те отдавна, нали... Той се опитва отдавна да се измъкне от хватката на американците. Започна да играе, нали, в няколко как се казва... също са в БРИКС. Или поне са подали заявление. Подадоха заявление, нали, започнаха много да общува с Русия, нали, саудитите, още преди 7-8 години. Нали, просто за да покажат, че са нормална държава. Нали, не са само протекторат. И в крайна краища те са някъде 26 милиона вече. Те станаха много на брой.
И друг е въпросът, нали, какви са сега в моментните им възможности. Мисля, че още десетилетия има, докато реално могат да бъдат държава. Не говорим за тежко, сложното социално развитие, което ще претърпят. Не, те в момента там всичките сунитски монархии, аз не мисля, че могат да се освободят от хватката, поне за моменти. Това, което искат Иран, няма как да стане в момента. Най-малкото, защото на тия всичките там, на цялата тази аристокрация, парите са им в Лондон и в Ню Йорк и по такива места. Точно като на руската. Да. Като на руската олигархия. Нали? Цената е да станат бедняци. Всъщност, нали, каква веща? Значи, другото, което не разбирате, кой срещу кого се бие. Постоянно се хващаме да приемаме, че Израел е изнудил САЩ да направят нещо. И винаги лошите роли се падат на Израел и на Нетаняху. Нали? А не си задава въпроса този човек къде е израсъл. И той е израсъл в Америка. Филаделфия, нали? Да. Той се представи, той е индикативен за американизацията на самия Израел. И за един процес на екстремизация, който хората на моя възраст го усещат. Сегашните мислят, че винаги е било така. И те бяха много по-такава либерална и ляво-либерална държава някога. И тогава дискриминацията спрямо арабите се изглеждаше като нещо лесно преодолимо и в самата държава имаше много гласове, които сега са представени само в Хаарец. Нали, в това. Много по-силни бяха тези гласове, които предлагаха някакво стабилно съглашение, така че нали, да не ги унищожаваме, да се разберем по някакъв начин и да не се боим постоянно от тях. Но това също беше нужно на американската външна политика и влизаше в нейните планове. Тази екстремизация на Израел. Същото е с Украйна, нали? Абсолютно. Не Украйна е субекта, нали, който взима важните решения. Нали, дори се твърди от солидни хора, сериозни, нали, че дори пряко, на ръчно управление от Висбаден се води войната в Украйна. Аз не мисля, че това за всеки, който се интересува от тази тема, не мисля, че това трябва да е някаква тайна. Колко свидетелства вече сме имали за това, че един куп западни инструктори, англичаните си признаха, че там има цели групи от Ми-6 в Украйна, че всъщност те управляват военните действия и така нататък. И всичко почна още с Нюланд, с ония разговор, дето каза fuck you. И сега ние предлагаме Яценюк и след една седмица Яценюк стана премиер. Нали го има този технически детайл, който никой не го е отрекал от военните експерти, че те просто не могат да таргетират без американските сателити. Да. Нали, тези ракети не работят и хаймарсите не работят без таргетиране, прецизно таргетиране чрез сателити. Да. И тогава за какво си говорим? Да. Така че, нали, иначе четеш такива коментари, които настръхваш просто. Нали, сякаш глупостта завладява всички. Мислиш ли, че има шанс това, което прави Педро Санчес? Първо, нали, отказа да си даде това въздушното пространство и да използват американците базите. Второ, вчера казаха испанците, че си откриват на ново посолството в Техеран. Сега, утре и други ден Санчес ще ходи в Китай по покана на китайците. И също така призоваха... чакай да довърша. Призоваха
да се прекрати всяко сътрудничество с Израел, ги изключиме от тук договора за асоцииране и така нататък и така нататък. Всичко край. Да даде един вид изцяло да се скъсат отношенията с тях. Мислиш, че има шанс Европа това да го направи, защото Значи Европа... ние ако не дадем тон, американците никога няма да се откажат от Израел. На тях ги устройва тази ситуация перфектно. Ние им даваме пари и оръжия, те там се бият и за нас чудесно. Обаче ние, Европа и голяма част от Азия, плащаме цената. Известно е това, че Европейския съюз е икономически гигант и геополитическо джудже. Даже по-ниско вече от джудже. И ако пожелае, нали, би могъл да направи някаква духовна революция в елита и в един прекрасен ден започне да се държи, нали, както се държи всяка велика сила. Държава, да. Като една велика сила. Не е нужно да е велика сила, просто да имаш достойно поведение. Значи, как се държи една велика сила, когато има конфликт с една от другите велики сили? И веднага си затопли отношението с третата велика сила и четвъртата, ако има. Нали, ако случайно може да ги затопли, а всъщност Мегдан има, защото те ужасно си охладиха отношенията и с Русия, и с Китай. Да. Няма нужда да сменяш съюза, нали, или да влезеш в военно съглашение с Китай. Достатъчно е само да покажеш, че можеш да сключиш сериозно споразумение и да си засилиш търговията с Китай, за да уплашиш Вашингтон. Нали, и да го накараш да си коригира поведението и да престане да прави садистични жестове, подигравателни жестове, нали, поне малко да отчита интересите на Европа. Същото е, нали, и с търговските съглашения, и с митническите, нали, и с военните, и включително и с този въпрос, нали, в Близки изток, който е безобразие, заради което, нали, те си губят избирателите в цяла Европа и ще изпопадат тези правителства като мушмули. Защото те просто ще изпопадат, те са обект на презрение. Да. И особено от младото поколение. Абсолютно всички. Дори първо, че целият свят вече презира Европа заради това поведение. Второ, и самите, ето и ние нашите, като се спомене Надежда Михайлова, всички, не знам дали има и 5% одобрение в избирателите. Но, така че аз не знам дали случай тази решителност специално на Педро Санчес, на какво се дължи, не съм забелязал много да се откроява от останалите. Доста изненадваща беше. Обаче ето сега, защото в Италия също общественото мнение е страшно настръхнало срещу Израел. Мелони също лека по лека почна да подема някаква такава линия. И особено след като тази седмица, нали, като им атакуваха там тия сините каски в Ливан. Ако искат да оцелеят, ще последват примера му, защото и Израел веднага ще си промени поведението. Първо ще се опита да ги свали. Като начало ще се опита да направи някакви такива мръсни номера, с секс скандали, с не знам какво да изпусвали правителството, няма да успее. И след това ще се примири и малко ще смекчи своите интересни художества, нали, които прави на главите на всички живи хора в района. Нали, когато си голяма сила, тогава дори половинчати жестове и леки залитания в една или друга посока имат съвсем реален ефект. Нали, а ако са просто разсипана така 27 пак мушмули, които, нали, чакат да се разклати дървото, за да паднат,
Тогава няма никакво значение какво си мислят и съвсем решителни жестове да направят. Той има и друг проблем. То не само Америка. Франция и Германия са също едни от основните доставчици на оръжие в Израел. Да, и Те дори само това, ако спрат, могат много да променят ситуацията. Обаче сега друг е въпрос. Не знам дали ще имат, поне за германците, за момента не се вижда никакъв шанс това да се случи. Друг е въпросът, че има взаимно разпределение на ролите на Европа. Пак за това казвам, че не се знае кой води войната. От една страна, нали, Русия и Китай е ясно, но другата страна не е ясна и постоянно има маскировки. На Европа и беше поръчано, дори не скрито, нали, да поеме ролята на лошия полицай и нали, още 23-та година започна да се оттегля Америка. Да. И започна все по-остър тон да вземат. Още при Байден започна, да. И все повече се усили. Минали януари този Питър Хексет, той тегли една лекция, нали, след инаугурацията, дойде в Европа, тегли една Джейни лекция. Ванс имаш предвид. Не, Хексет. Хексет ли? Защото Ванс също дойде и тегли лекция. Пред лидерите, да, им каза, нали, ние не можем тук да поемаме всичко. Имаме много задачи в Далечния изток, в Средния изток. Нали, така. Да, вие трябва да плащате за собствената си отбрана. Не, вие изобщо тук ще водите отбраната, нали, в този сектор. Да. Тоест, вие трябва да пържите Русия от тази страна, за да няма тя сили да помогне на Китай или на юг, там, които са, в случая се оказа Иран. Нали. И то си получава. Те така отстъпиха Сирия. Нали. Именно защото се беше приложена тази тактика на напрежение по цялата периферия на Русия. Нали. Русия просто не намери сили да спасява Сирия, защото нали, ако трябва да си припомниме, всъщност нямаше след края на войната в Сирия, тя попадна под американско ембарго, много тежко, и не можеше да се възстановява. Да. И тогава нали, трябваше да си влезе в ролята Русия, която би помогнала да победи терористите. Но тя вече, Русия беше ангажирана с тежката борба, която изобщо не й вървеше особено, нали, в Украйна. И затова изостави Сирия. И рано всички чакаха, т.е. всички се надяваха просто да си стоят статично нещата. Но стана ясно, че толкова вече е деморализирана поради бедността войската, нали, армията, че лесно беше свалена и дойдоха главорезите. Не само заради това. При Асад наистина е имало много голяма корупция. Това няма какво да се крие. Сигурно. Той е там по време на неговото управление, един от братовчеите му става някакъв мултимилиардер. Това... Но да. Значи, но с Джолани не е по-добре ситуацията в никакъв случай, така че... Не мисля, че някой тръгнал да умира с семейството си, нали, да си бие с Асад заради корупцията на брат му. Това, което ги крепе, както при всяка власт, колкото и да е силна неприязънта към управниците, нали, по-голямото зло е това, което е важно за хората, тъй като от другата страна, като им стоят такива явни главорези, които сами демонстрират и се гордеят с това, че показват на видео как режат глави.
Буквално, нали, то вече думата главорез някога за нас беше преносно Да. понятие. Това е буквално понятие. Нали, това е професия. Нали, и има си хас да няма защитници на Садам. На Асад. Това е от чисто самозащитен рефлекс. За мен въпрос е има ли Европа сили да се осъзнае най-накрая, че всичко това е тотална противоположност на нейните собствени интереси. То е инфлация. Оттървахме се от зависимостта от Русия и сега сме тотално зависими от американския газ. Даже нашите вчера са пуснали търг да ни доставят газ през терминала в Александрополис и там заместник министър или какъв беше от Министерството на енергетиката казал, ние тук с нашите партньори като САЩ и не уточнява кои други. Като САЩ, например. И не уточнява други дали има. Поне един остава. Да. Решихме, нали, ето тук сега ще пуснем търг, няма да има вече преки договаряния, не знам какво. Което ние ще почнем да купуваме, признаваме, че сега ще почнем да купуваме на цени от САЩ, на които те ни предложат. Те ще ни предложат. Последно беше, сега покрай тази война може не се е дигнало толкова. Не знам всъщност цената на природния газ в Америка каква е, но миналата година беше тройна. Цената на вътрешния пазар в Америка и цената, на която го продават газа в Европа. 3 пъти по-висока. На вътрешния $2 и нещо, тук го продават за 8 и нещо. Да, и сега, нали, в резултат на тази запушването на Ормузския проток и прогресиращото унищожение на инсталациите там, цената за Европа скочи над 70% на газа, а Америка съвсем малко мръдна. Да. Съвсем малко, нали, нагоре. И същото ще бъде с нефта, въпреки че там има по-глобален характер пазара на нефт. Защото се придвижа с едни големи танкери, а пък иначе тези инсталации за замразяване, втечняване, пренос са много по-малко, да. Са много по-малко и все още не е такъв свободен, зрял пазар. Но и там ще се прояви, когато се прояви в пълна сила дефицита. Той още не се е показал. Мисля, че до един месец ще започне много да се чувства. Най-вече за това, че вече влезаха в периода на посевите и трябва да много страни по света вече да прилагат химически торове. Иначе могат да изпуснат половината реколта. 40% от реколтите в света се дължат на химически торове, които пък идват от най-вече от природен газ. Да. И този период, ако се изпуска труда на производителите на храна за цяла година. На 40%. Което означава, че от това осъжда 40% от населението на света, освен ако не се компенсира до година, когато евентуално ще навакса доставката и производството на особено в такива неблагоприятни райони, като точно тези мюсюлманските, Северна Африка, Близкия изток, Афганистан, някои райони на Южна Америка и въобще на Азия. И в Европа също. Ние тук сме добре и не го усещаме толкова. Много ще поскъпнат храните. Да. Обаче покупателната способност е по-висока, поради по-висока производителност. Все пак сме индустриализирана държава, урбанизирана, индустриализирана и така нататък. Така че няма така силно се усети. Обаче там, където са най-бедни, там ще бъдат покосени. Там ще бъде ужасно, да. Особено ако това продължи 2 години. Защото едната реколта слаба, но и втората, ако е слаба,
вече става въпрос за 40% Става въпрос за глад. а, Истински глад. нали, от това население, което е сега 8 милиона ли са? 8 милиона души, от тях Милиарда, искаш да. милиарда, от тях 40% от 7 милиарда, нали, колко прави там? 2,8. а, към 3, Да, към грубо към 3 милиарда. 3 да. милиарда души автоматично. Ще гласуват. Да. Нали? Само златния милиард няма да бъде така тежко, но където сме и ние, но иначе това е безумно жестоко. Безумно.